Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на почтата ни, скъпи приятели. Сакил Дулев, ако правилно произнасям фамилията, се интересува от това какво се случва с използваните гуми на Пирели след всяко състезание, по какъв начин е развитието на тяхната съдба, изхвърлят ли се на сметището. Това се отнася не само за настоящите гуми, но и за тези, които са били използвани от доставчици в миналото. Значи, гумите след всяка една тренировка, състезание, квалификация се прибират от Пирели, анализира се тяхното представяне много внимателно. Знаете, че голямата част от тези гуми се прави в Измит, в завода на Пирели за гуми за Формула 1. И след това тази важна информация се анализира, добавя към онази, която вече е получена, и всичко се прави така, че да може в крайна сметка следващите партии гуми, структури гуми, модели гуми да бъдат по-добри. Не, че това се получава, особено след експерименталните гуми, които са 3 кг по-тежки и не работят по-добре, поне по думите на Льюис Хамилтън, не винаги посоката на развитие тази, която примерно пилотите желаят, но общо взето гумите се преработват, голяма част от тях се използват отново като материали, има предвид, но няма къде да се съхраняват и какво да се правят. В крайна сметка говорим за хиляди гуми на всеки един от състезателните уикенди. Някъде, тъй като въпрос е свързан и с стари гуми, някъде стари гуми се пазят за обезопасяване на пистите или като сувенири. Примерно, ако човек отиде в Маранело, може да види доста гуми в различни заведения, запазени от различни етапи от историята на Формула 1, но като цяло съдбата на тези гуми е като на по-голямата част от автомобилните гуми в света като цяло. Ако някой търси подобна гума за сувенир или нещо подобно, всъщност може да намери. Мисля си, че аз съм виждал в eBay, примерно, стари гуми, които могат да бъдат купени, било заделени от маршали, собственици на писта или нещо друго, и по един или по друг начин биха могли да бъдат закупени. На времето, когато имахме куп Формула 1 на Веслец, мисля, че също търсихме такива гуми, но беше още по-трудно тогава да се намерят. Сега мисля, че е далеч по-лесно. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.